Здравейте, изпържих си кюфтета и картофи. Щях да режа и в тавата да ги запича във фурна, но се отказах, защото цялата се изпотих. Докато пържих, хапнахме с сина. Сега ще хапна още малко и ще се оттегля да кача видеото в YouTube. Кюфтетата са на деликатес житница при бай Панчо, или как се казваха, под заглавие. Много хубави стават. Пържа си ги в малкото тиганче, което като млада булка съм си го купила. Втора употреба. Разпадна му се дръжката, бившия му направи нова. Продължавам да си го ползвам. Имам два големи. Единия си го купих аз от Слънчеви лъчи. Бях си купила и от Турция, но докато ме нямаше, бившия го присвоил пък. Казва, не съм го пипал. А Венци ми купи с каменно покритие. Неговият тиган с каменното покритие се седи с олио в фурната. И чака, когато ще му дойде желанието той сам да си опържи картофки. Сега Стани богат мина, последния печели мина. В момента сигурно дават панорама по БНТ 1. Аз на телевизията все още имам много програми, но си гледам Първа BTV и Нова. На 28 този месец телевизия и интернет вече няма да имам. Ще остана само с телефон и интернет на телефона. Ще видя, като ми спре телевизията, дали ще мога без нея. И ако не мога, ще си поръчам най-вероятно от Viva.com. Защото към нея нямам задължение. Към А1 няма мини са ни мини и ми се обаждат да им плата задължение от 2013. Обаче аз не го плащам. Имах да давам 15 лева и не смеех да ида да си върна модема, защото ще кажат плати неустойки. Най-накрая го върнах и повече с тях не се занимавам. Ходих при омбудсмана, вика, като ти звънат, затваряш и толкова. Ако сте харесали видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала. До нови срещи!